Ало, Бобка. Ау, Цвети! Драго ми да те чуя. Гледам тук епизода от подкаста, където съм с теб и се чуда, ти не мислиш ли този подкаст вече да го облечеш в някаква юридическа форма, в някакво дружество? Не съм мислил по темата, но така поставям въпросът, слушам те. Тук има една нова форма за регистрация на дружество, ДПК се казва. Според мен ще е доста изгодна за твоята ситуация. Що не дойдеш в офиса да ти обясна? Да, чувал съм за него. Благодаря за поканата. Идвам. Здрасти, най-после. Чух аз по медиите, като обявиха, че ще има нова форма регистрация на дружество, не разбрах кога е влязъл в сила. И проверих, като ми спомена трите букви ДПК. Но все пак, какво е ДПК? ДПК е съкръщение или абревиатура, така да го кажем, от дружество с променлив капитал. Това е специфична юридическа форма, в която имаме по-лесен вариант за смяна, корекция и увеличение и намаление на капитал на дружеството, без да минаваме през всички тези тежки административни процедури, които се вписват в търговския регистр и се чака време. Кога въведоха в българското законодателство ДПК-то? Дружество с променлив капитал се въведе с закона за дружество с променлив капитал в 2022 година. Като целта е, както казах, да се създаде една по-гъвкава структура за стартиращи компании, фондове и бързо развиващи се дружества. Добре, но на мен ДПК, като се запознах малко повече с него, много ми прилича на акционерно дружество. Да, има доста общо с акционерното дружество. Има общо и с ООД-то по принцип. Това е една хибридна форма между дружество с ограничена отговорност или по-познат като ООД и АД-то, което е акционерната структура или акционерно дружество, както го казваме. Какво е основното предимство на този променлив капитал? Че можем да го променяме този капитал, да го увеличаваме или намаляваме, без необходимост в вписване на тези промени в търговския регистър. Като, пак казвам, това позволява на такава структура като ДПК да привлича нови инвеститори, да изплаща по-бързо дивиденти, като цяло да се оправя много по-бързо, без цял тази бюрократична процедура, която в момента трябва да минеш, ако си собственик или съдружник в ООД или в акционерно дружество. Искаш да ми кажеш, че сега хипотетично моят подкаст мога да го регистрирам като ДПК. Можеш, да. И да продавам дялове свободно. Точно така. И дори може един твой дял да струва 1 стотинка, а не 1 лев по номинал. Какви системи на управление предлагат ДПК? ДПК-то предлага два вида системи, едностепенна и двустепенна. Едностепенната система, тогава цялата власт се централизирана в един орган. Управител. Един управител. Един управител. Да, само един управител. Двустепенната система на управление вече имаш съвет на директорите. Тя е по-сложна, но пък зависи от бизнеса. По някой път е нужно да има такава система. Примерно в едностепената питаш директно CEO-то какво искаш да стане, той го казва директно дам. И се взима това решение на ниво още управител. Както еднолично дружество с ограничена отговорност. Да, в другата ситуация имаш малко по-структурирано решение, защото там трябва да си произнесе целият съвет на директорите. Как ДПК дава свобода при договаряне между съдружниците? Това е много хубав въпрос, защото сега става по един малко по-старомоден начин, така да го кажа. Значи всички правила, отговорности, задължения, ограничения, привилегии могат да се договорят на ниво дружествен договор, а не на твърд устав, по принцип както е в момента. Това означава, че самите съдружници могат да определят различни права за инвеститори, да речем, за служители, за съоснователи, като променят самата структура без тези бюрократични стъпки, които по принцип в момента трябва да минеме, да отидем и да ги валидираме през търговски регистр и те да излезнат онлайн. Тоест, аз сега мога в този дружествен договор да посоча, че аз или там лицата, които ще управляваме дружеството, може да вземем тези оперативни решения, а всеки един дял, който продавам, лицата, които го придобиват, няма да имат право да взимат такива управленски решения. Това отново се решава в самия дружествен договор и между хората, които са го учредили това нещо. Разбрах. Окей. За какви компании е особено подходящо ДПК-то? По принцип, дружество с променлив капитал не е нещо ново под слънцето. То идва естествено от САЩ. То е създадено с идеята за бързо растящи компании и рискови компании, които са директно, казваме, стартъпи. Това е най-подходяща форма, затова и българските законодатели
го внесоха в държавата още в 2022 година. Ние сме 3 години вече по-късно, никой нищо не знае за него, не е чул. То е подходящо за бързо растящи технологични компании, които имат нужда от няколко рунда на финансиране, влизат и излизат нови съдружници. По този начин ти много по-бързо се оправяш административно и бюрократичната част отпада, за да можеш да се фокусираш върху самия бизнес, отколкото ходейки по НАП, НОИ и всички тези инстанции, които само ти губят време. Какви са основните предимства на ДПК? Нови участници могат да участват много лесно вече в структурата, без тези сложни процедури, вписвания и отписвания. Това е едно от основните. Имаш гъвкавост на управление, което означава, че сама структура може да се променя според нуждите на бизнеса. Самите нужди на бизнеса. А не според това, което ти позволява ООД-то или ААД-то. Тук говорим това, което конкретно е нужно на бизнеса в момента за да продължи да работи, това може да се направи. Да, спомена нисък административен товар, т.е. спестяваш разходи. Спестяваш разходи, спестяваш време, което е много важно, специално в стартъп културата, времето. И това е неограничен невъзстановим ресурс, който за един стартъп един час по някой път може да го събори. Има ли ограничения за създаване на ДПК? Да, има, разбира се, ограничения. ДПК може, като цяло дружество с промени в капитал има няколко ограничения. Първото, което е като гледна точка на персонал, тук може да имаме само до 50 души персонал. Даже според мен законодателя е дал доста висок праг, защото 50 човека персонал си е едно сериозно предприятие по принцип. Да, те се водят пак микродружества. Минават по закона на счетоводство, минават вече микродружествата, минават и малките дори. Другото, което е годишния оборот, прихода, трябва да не бъде повече от 4 милиона. Или нетният еквивалент в активи. 4 милиона лева. Говорим на този етап. Понеже скоро влизат в еврото, говорим за 4 милиона лева. Демек, имаш до 50 човека персонал и до 4 милиона на година в приходи или техната нетен еквивалент в активи. А какво се случва, когато дружеството мине тези 4 милиона? Когато това се случи... Тоест, сумарно да кажем, че активите, които има дружеството и оборота, който прави, сумарно минат 4 милиона. Когато това се случи, то това е естественият начин ДПК-то да продължи да работи. След като преминем тези две граници, чисто натурално, от само себе си, както се казва, трябва да го преструктурираме в акционерно дружество. Защото вече се приема, че това дружество е изпълнило неговата обща функция, е да можеш да минеш тия началните стъпки, които са на един бизнес. И когато той вече имаш валидиран продукт, имаш направил си тези приход 4 милиона, имаш персонал, вече трябва да го изкараш в акционерно дружество. Да, което вече... е следващата естествена форма на ДПК-то. Но вече това е много по-лесно, отколкото ако стартираш бизнес, трябва да регистрираш акционерно дружество. Така е, да. Така е, не е нужно да започваш с, по закон се изисква 50 хиляди лева за регистриране на дружество. Въпреки, че се казва, че може да се внесат в началото само 25% от 50 хиляди, което са 12,500, ако не бъркам в момента, тук това нещо може да бъде избегнато само и само да се започне по-бързо. Както знаеш, много хора, които имат дружества ООД, да кажем, не правят разликата между лични финанси и служебни финанси. А тук ние говорим, че можеш да добавиш капитал, който не е нужно да регистрираш. Това не поражда ли рискове и отговорности за това как се прави отчетността вътре в организацията? Както има много привилегии ДПК-то, има и неща, които са много задължителни да си наясно с тях, защото тук нещата могат да се объркат доста бързо и може да не са проследими. Демек не можем да се върнем да ги коригираме. Давам директен пример. Тук трябва да поддържаме доста добра и точна вътрешна отчетност на този капитал. Колко е влезъл, колко е излезъл. Демек тук говорим за една финансова хигиена и ниво на по-висока финансова грамотност. Това, което аз постоянно се опитвам да пропагандирам в тази държава, че имаме нужда от по-висока финансова грамотност. Ами ето хора, ето тази структура, да, тя е по-лесна за бизнеса, но пък изисква малко по-висока финансова грамотност, което означава по-висока отговорност на самия съдружник, който е вътре. Защото днес, ако ти опуснеш паричните потоци, аз ти гарантирам, че след 2 месеца ти въобще няма да знаеш какво става вътре. Демек, това е едно от нещата, които ние трябва да сме много окей с него и да знаем, че това вътрешната комуникация и самата отчетност трябва да е на много високо ниво. Ти спомена по-рано, че е подходящо за стартъпи. Как ДПК-то помага на финтех стартъпи? Ами, например, един стартъп с 4 човека, които правят някакъв финтех, SaaS, AI, Agentic бизнес, колкото е много модерно и SaaS, този бизнес може да започне с 5 лева капитал, може да почне с 5000 лева капитал. Това не е нужно да го вписваме в търговски регистър, бъдейки
това така, означава, че ние можем да се разберем вътрешно и по много по-лесен начин да привличаме ангел инвеститори в това дружество. Или пък VC фондове също. Те харесват тази структура, защото тя е много по-лесна и не е толкова бюрократична. Много по-достъпна е за тях. Абсолютно, много по-достъпна. По-гъвкаво е. Много по-гъвкава. По-малко административна тежест има и никаква бюрокрация. Друг въпрос. Някой инвестира в нашия ДПК проект и си купува дял някой бизнес ангел. Той обаче решава след една година, след като е видял резултат от нас, да го препродаде. Лесно ли се препродава такъв дял? Да, това е идеята. Доста по-лесно буквално се заменя. На негово място трябва да стъпи някой друг. Нали, той го продава, покупка-продажба, идва нови инвеститор. Това нещо в момента ще ни отнеме на нас. Ние имаме консултантско дружество, което се занимава, отваря и като цяло се занимаваме стартъпи и СМНА. Това отнема между 2 и 5 бизнес дни. Да го направим една покупка-продажба. Да, тя се изповеда бързо сделката, но само търговски регистър ще му отнеме 2 дни, за да опресни информацията в търговски регистър. Имаш такса нотариус и държавни такси. И баване на време по запазване на часове по нотариуси. В момента стоим по 2-3 часа в лобито на нотариуса и се гледаме лошо. Защото бърза за някъде да свърши нещо друго и трябва да стои да пушат цигарки долу пред блока, нали, пред офиса. Това цялото нещо се избягва с ДПК-то. Следвайки мисълта ти до момента в разговора и изхождайки от предишния епизод за стартъпите, както стана ясно, има стартъпи, които получават финансиране поетапно. Да. Това улеснява ли тази форма на регистрация, улеснява ли тези рундови финансирания? Ами виж сега, една SaaS компания, софтуера за сервис, за тези, които не знаят съкръщението, може да получи, да речем, 4-5 финансиране за година. Между някакви месеци или за 2 години. Това цялото увеличение на капитала се случва без вписване в търговски регистр и се оправя на вътрешно ниво. Още тук на масата, в офиса. А не да ходим среден пред търговски или пък давам пълномощно на адвоката ми или пък на теб или който да било ходи го прави това цялото нещо. Как подсигурява това нещо прозрачност за бъдещия потенциален инвеститор? Първо, структурата става стабилна, прозрачна е, което е важно за всички венчър фондове. За да могат да знаят директно кои са хората, които са вътре, колко дял имат, срещу какъв процент, какви пари са дали те. Което е важно, както казвам, не само за висита, да речем и за физически лица, които искат да влезат в този бизнес, за това е важно. Повечето хора, големите инвеститори, да ги наречем, дори по-малки инвеститори, ги интересува бързината, с която се случва цялото нещо. Ако ти вземеш един човек и му кажеш искам 30%, ще ти дам от моята компания срещу 300 000 евро, на втора-трета седмица, ако го бавиш и го мъчиш, той вероятността да се откаже голема. Той няма това време. ДПК структурата отново показва как всъщност западни щатски модел, така да го наречем, помага и за по-бързо екзекутиране на тия намерения. Защото аз имам намерение да инвестирам в компанията. Ама ако ще ме бавиш 2 месеца да го направим, може да се откаже, нали? Може ли ДПК да е полезно за дружества, които имат и държавно финансиране? Да, това може да се уреди чрез договор, което е много по-гъвкаво, отколкото чрез устав. Така че да, помага и е измислена тази форма и за такъв тип партньорство да послужи да свърши работа. Добре, да си представим друг пример, тъй като ти до момента спомена само хай-тек компании, нали, стартъпи, но приложимо ли е в земеделието, приложимо ли е при инвестиране в имоти, т.е. бизнес, който е инвестира в недвижими имоти, приложимо ли е дори ако става въпрос за семейен бизнес, в който участва цялото семейство, майка, баща, братя, сестри и те, да кажем, имат верига от квартални магазинчета? Абсолютно приложимо е. Тук по-скоро говорим за самата функция и основа как се управлява бизнеса. А какъв точно концепция, какъв е точно бизнеса, дава значение, разбира се, но ние говорим за самия му контрол и функция, как се управлява. Демек ДПК-то ти дава една много по-гъвкава форма на управление, както си го повтаряме няколко пъти. Това, което ми пишеш дали е приложимо, това е абсолютно приложимо за всякакъв вид бизнес. Първото, което е, ние имаме много по-лесен механизъм за гласуване, за разпределение на дивиденти за всички предприемачи, които са вътре в самото предприятие, в самото ДПК. Което означава, че ние можем да вкараме и 100 човека, 100 съдружници в това предприятие и да дадем конкретен механизъм и начин за гласуване на решения и за разпределение на дивиденти, а не по досега познатите административни бюрократични процедури, които отново са тежки и косват време. Добре, а защо ДПК се смята като инструмент, създаден специфично за стартъп културата? Защото това е най-краткият път и най-гъвкавия път до привличане на капитал.
С какъв документ се уреждат основните взаимоотношения между съдружниците в едно ДПК, тъй като стана ясно, че може да има изключително много наброй съдружници? Тук имаме нещо, което се казва вестинг договор. Това е споразумение, при което собственик или съосновател, да речем, или служител също може да има вестинг договор с това ДПК, който той получава право на акции или на дялове в самата компания постепенно във времето, а не на един път. Както много от съвременните западни компании предлагат на своите служители за определени години брой стаж подарък акции от самата компания. Това реално е механизъм за защита както на самата компания, така и на самите инвеститори, които по един начин гарантират, че самият този човек, да речем, ще остане в самото дружество. И сега ще дам конкретен пример. Имаме софтуерен стартъп, в който ние имаме 3 основателя. 2 от тях обаче са много добри софтуерни инженери. И един осъзнава, че без тези 2 тази компания няма да я има. И той ги заключва с вестинг договор. Вестинг договора по този начин му купува спокойствие, че това дружество, тези 2 няма да си тръгнат и ще получават акциите във времето, не на един път. Също така ти имаш няколко вида вестинг договора, които можем да използваме. Като тук имаме няколко вида вестинг договори. Първо имаме time-based, който е базиран на време. Time-based вестинг договор. След това имаш milestone-based вестинг договор. Първият се базира на време. Демек дяловете ще ги придобиваме във време. Другия milestone вид договор, който е за вестинга, това означава, че при конкретно придобиване на цел, тогава ще придобиеш, да речем, една 16 от тези акции, или една 36, или една 168. Демек, когато постигнем някаква цел, дружеството ДПК-то постигне някаква цел, тогава ще придобиеш още един пакет акции. И разбира се, имаш хибриден модел, който е комбинация от време и от конкретни условия по milestone и roadmap, който сме си наложили ние. Често в Америка са точно такива. Те са хибридни. И казва така, за първата една година не придобиваш нищо, на 13-ти месец обаче получаваш, да речем, 40 акции. След това, като постигнем цел 2, ще получиш още 402 акции. И ти по този начин си хем стимулиран, хем задължен да останеш вътре. Иначе пък ще си изгубиш ownership, ще изгубиш правото върху собственост. Добре, как работи един вестинг договор? Вестинг договора работи по следния начин. Тук имаме един период също така, който се казва клиф, или това е връх. Това се казва vesting with cliff. Веднага ще го обясня, нищо сложно не е. Договора работи по същия начин, както е нормалният вестинг договор, обаче се казва следното нещо. Обикновено, да речем, този договор е с период от между 3 и 4 години. Ако човек, съосновател или важен съдружник, който пък изпълнява конкретна цел, да речем софтуерен инженер, напусне една година преди да започне този договор да му изплаща каквото и да било, той губи всичко по него. Това ти е vesting with cliff, което означава, че ти ще почне да получаваш каквото да било на 13-тия месец. Демек ти имаш един период от една година, който нищо няма да получиш по този договор и конкретно по цялата работа, която си свършил вътре. Трябва да мине този договор, да мине това време по-скоро, за да можеш ти да получиш хем акциите, които ти обещали, вероятно хем и някакво изплащане на дивиденд, което отново е обещано по дружествения договор. Тук също е хубаво да споделиме, че може да имаш и месечно или 3-месечно придобиване след клифа. Или казано, минава ти първата заключителния период от една година, минава и ти почваш на месец и на 3 месеца да придобиваш, да речем, по една 48, по една 168 от акциите, от капитала, от дивидента. Това цялото нещо се отключва на части. Тоест клифа е защита от ранно Точно напускане. така. Целта на вестинг договора е да задържи основния актив хората вътре, Точно които създават продукта, да работят за проекта по-продължително време. Точно така, защото те ако напуснат, няма да има продукт, няма да има стартъп, няма да има инвеститори и няма смисъл да правим нищо. Наличието на вестинг договори добър знак ли е за Venture Capital фондовете, т.е. те обичат ли го? Когато видят, че има вестинг договори, става ли компанията предпочитана? От опит ще го кажа да, защото това е защита срещу ранно напускане. Един VC фонд, защото той винаги го мисля, ти си казват, ако тук този продукт зависи от тия тримата, ако някой от тях го блъсне камион или падне в шахтата и някой умре, това са някакъв Black Swan event. Обаче ако те са тук, всичко е наред и един я напусне, поне ще се скара с някой и той има вестинг договор, за нас е окей, защото така знаем, че той ще го доизбута този проект, ще го доизкара, ще го доизработи, ще го доизкодира там, каквото и трябва да направи. Така че да, това е положителен белег за VC фонда. Вестинг договора е не само за мен, като цяло как го разглеждат хората, това е един вид мотивация за самите служители и съоснователи на един динамичен стартъп. Защото те знаят,
че по този начин те ще получат това, което им е обещано. Просто за да го получат, реално трябва да седнат и да го избачкат това бачкане. Иначе няма да стане. Така че това са само позитивни механизми, инструменти в стартирането на един динамичен стартъп в началото. И друго ще кажа, това се прави в САЩ от поне 50 години. Не знам дали съм първия или втория, смисъл, че много други хора могат да намерят статии за какво е ДПК и вестинг договори, но ние с теб го правим това тук, за да могат хората реално да го чуят и да го видят и да почнат да се интересуват. Защото утре му идва идея и както аз се обявих по телефона и ти казах, има и по-лесни начини за финансиране и за отваряне на дружество между ООД и ААД. Ето това е начинът, по който може да се обърнат и да попитат за тях. Благодаря за информацията, много полезно. Даваш ми идеи как да подходя при следващото дружество, което ще регистрирам. За мен беше удоволствие, Боб, както знаеш. И не забравяйте, парите говорят, ние превеждаме. До скоро!